Аз го бързо ще избирам. Да видим на А, на първото А. Все едно колабираш чеко, спокойно салко. То обидните коментари, не че си ги има. Охо, ти знаеш кой е? Не. Чао. Сериозно. Не е назад. Гад. Аз нямам такова човек. Аз нямам меч дори. От площади ма нямам меч. Аз имам също лъки, стрели за него. Аз имам и аз 20. Няма да намериш. Аз... Не, никакъв шанс. В Survival Games... Аз намерих това меч. Аз имам 3 златни ябълки, един меч и съм... Да, не ми доставя удоволствието да убия. И спечелих... Добре. Добре, това мисля, че не е на първото, а на второто, на това, на това, на другото. Да, на пеене. Такъв ти е микрофон, новият ти микрофон, който струва 5 стотинки. Сериозно. Искаш да кажеш слушалки с микрофон. Или така кажа, аз мислех, че имам микрофон. Секунди. Чушма. Аз съм бързака. О, като каза Diamond Sword. Ха, остане, ама те убих. Добре. Да, ще се снимам. Да, набор. Аз като играх малко, да излизам извън и ги бия постоянно. Късмета ми е ужасно много. Рядко има Diamond Sword. Веднъж с Gameblades намерих Diamond Sword в първи честове чек. Истина. Значи айтемите рандом се спаунват.
Не, нямам. А ти? Аз имам златна ябълка. Знаеш какво ще диша? Майка си. От мене. Пилима. Ай. Значи ще правиш поредица? На Hunger Games. Значи давай. Ма бия, изял златна ябълка. Ако си бях легенда ученик, ти си мръв. Кое се заплюваш? Вътре? Ние. Добре. Те, добре. Добре. Дома. Сериозно. Знаеш кой имам? Златен меч. Аз пък имам само стрели. Опа, ей, без да исках цъкнах тенцето, извинявай. Че ли? Ей, я видя шопа, човек. Да, шопа да видя. Чакай за малко. Няма. За последния път дай да завършим с Б. Ей, тук последното, дай. 20 минути. 10. Що 10? Окей. Супер. Ти снимаш с Camtasia, аз снимам с Fraps. С кое? Бантам. Не. Не, да не си посмял. А? Бърз съм, бе. Не. Не, има чест тук. Вземи чест. Може да има златна ябълка. Вземи. О, фак. Няма измъкване сега, човек. Не ма бивай. Фак. Нищо. Полезно. Фак, не. Приключваш ли? Не знам. Това последна беше. Още една игра ли? Питай ги, ако искаш да снима на това на Survival, човек. Добре. И аз съм наби. 3, човек. Аз те бих 3 пъти, ти 2 пъти. Вярно. О, това е решаващо.